Дайте прочетем в етер какви са таковата, какви са коментарите. И The Wormhole, екипът за този мост са оставили следното съобщение. Това е The Wormhole Multiplier. Забелязахме, че си успял да хакнеш Solana VEA верификацията и да създадеш токени. Бихме искали да ти предложим споразумение, според кое, с което, нали, ти даваме награда от 10 милиона долара заради това, че ако ни покажеш, нали, как си успял да нахакнеш. Искаме от те просто да върнеш обратно етериума, който ти си създал. Можеш да свържеш с нас, не знам с къде. Той човек се е тръгнал с 300 милиона. Те му предлагат те му предлагат 10 милиона. Ами виж сега, виж сега. Защото, знаете ли какъв проблем? Ако някой хакне така, като отново, кодът е закон. Нали? Аз не казвам, че е неморално. Аз не казвам, че това не е кражба. Просто казвам, кодът е закон. Не знам дали ме разбирате, но това е положението. Кодът позволява ли ти го? Ти го правиш. Нали? Сега що не летя? Защото физиката не ми позволява да летя. Гравитацията. Ма ако ми позволяваш физиката да летя, ще аз и летя, човек. Нали? Така както физическите закони определят реалността в нашия свят, така законите на кодът, с другим какъв код е написан и как той работи, определят реалността по блокчейните. И за мен кодът е закон. Та той човек сега, който е и откраднал 300 милиона, има две опции. Или с тия 300 милиона сега чуй кой ги прави. Защото, нали, знаеш, че всички в момента следят какво става с тия етери, нали? На кой адреса, къде се движат, не знам с какво и така нататък. Има начин да ги поизпереш до някъде, трудничко, не знам с кой и така нататък. И с времето, колко повече се създават децентрализирани системи и така нататък, ще има начин да ги изкарят до фиатни пари. Та има две възможности в момента. Или връща обратно 290 милиона от тия 300 милиона и задържа 10, което не е лоша сделка, че скан. 10 милиона с 10 милиона, брат. Мисъл, ева, че се отправи да хакнеш нещо, което има там 300 милиона, ма и 10 милиона с 10 милиона. И никой не те гони до края на живота ти. Или до края на живота ти тия пари чакаш и не ги пипаш, докато не се създаде някакъв супер начин децентрализиран, по който можеш да си измиеш парите. Боби вика, бихте ли взели 10 милиона? Аз би ги взел на място на хакера. 10 милиона са си 10 милиона. Не знаем хакера колко е богат. Може да е някакъв кит с 100 милиона. Може да е някакъв кит с 1 милиарда. Може. А може и да е някой дед портфолиото ме е 1-2 милиона. Или даже може портфолиото му да е 100-200 хиляди. Просто е едно добър програмист, нали? Може. И за него с други думи, зависимо от това какво е портфолиото в момента, 10 милиона може да си life changing amount of money. Аз ако съм на него място лично, бих приел офертата, защото след това знам, че няма нужда, нали, изразите да си гледаш за травмото, нали? Като ония българин дед намерил куфа с пари и го върнал. За награма да му дали DVD и часовник. О май год, чек. О май год. И те викат, трябва да добави Pretty please, много ви са моля, много ви са моля, върните код. Защото реално те са Wormhole, реално сега те трябва до някъде, или никой няма да им ползва повече софтуера, или трябва те да върнат парите на хората. 300 милиона човека, въобще не са малко пари. Някакъв ужас. New phone, hoodies. Къде беше си игра? А да играме тази име, ме. Чакай, ти го помня. New phone, hoodies, meme. А ето пише game обаче. Защо гейм? Защо гейм? Какво е това? Това е тази игра. Не, имаше... Абе, имаше някакво меме? Има игра? New Phone Who This? What? Не знаех, че има игра. Ама аз мисля, че има мим. Чекай. Know Your Meme. Я да видим. New Phone Who This Meme. New phone who this film is a popular phrase used to avoid unwanted conversations. Request or question via text message by pretending to not know who is attending. Ето да, точно. Та някой ти пише примерно съобщение и ти знаеш кой е. Някой от бившата ти работа или някой от, от училище или каквото да било. И ти се правиш, че не си ти,
Ми е, някой друг ти е получил твоя номер, нали? Казваш, нов телефон имам. Кой е това? С друго думи, че защото не ти е в таковата. Не ти е в контактите. И така нататък. От 2009 още това ми е. Не съм съгласен. Михаил Пиев написа, нищо няма да се върне, ще минат години, ще очуми всичко и ще ги продадат. Не мисли така, защото съвсем скоро излезе Coins on the Move 2016 Bitfinex Hack. Съвсем скоро сега излезе новина за... ето от преди два дена. Хакер премества 3,55 милиарда долара в биткоин от 2016 Bitfinex Hack. Аз ти казвам, тез адреси на хакнати ексченджове, експлойти и така нататък, нали, ние ги виждаме, къде отиват парите. Ако ги депозираш в ексчендж, те на момента край. Плазнето той няма честни ключове вече. Борсата има частни ключове, приключи мача. В момента, в който ги депозираш на някоя борса, край, вече нямаш пари. Нали? Реално борсата, нали, legal, не знам си какво, 100% ще тако. Как да кажа, ще се опита, нали, помогна хората. Съответно, нали, как да кажа, виждаме това от 2016-2022. Това е от преди 6 години хак. От преди 6 години хак. И въпреки това, то все още му следят адреса и така нататък и се чуи кога ги прави тези биткоин и му ги използва. 90 000 биткоина, струваше 3 милиарда и половина, бяха преместени в 23 транзакции от един портфел, в който бе обвързан с Bitfinex Hack от 2016 година на нов адрес, казват от Elliptic компанията. И вижте само какво пише. Много малко е вероятно, че тези пари скоро ще могат да бъдат превърнати в фиатни пари. Биткоините от този хак бавно са били прани през последните 5 години. И ако се опиташ големи количества за кратко време да кешираш, привличат нежелано внимание, нали, нежелано внимание за хакера. Количеството биткоини са 79% от всичките 119 000 биткоини, които са изтекли от Bitfinex хака през 2016 година. Един от най-големите биткоин хакове до днес. Какво означава биткоин хакове? Не, че биткоин е бил някога хакван. Ексченджовете, борсовете са били хакани. Twitter акаунта Whale Alert е казал за движението на тия такова коини и са трансферали 10 000 биткоина до някакъв нов адрес по време на часовете, които в Азия е ден. Той е преместил от април 2021 година за 700 милиона долара биткоини до също непознат адрес. И така нататък, и така нататък. Я само с кондом ми направиш член, че имаш някакви апдейди. Какви са апдейдите? Аха, окей. Добър рече, Боно. Как ще ги спрат да ги продадат? Нали? Това ти кажа, бе. Депозират ли ги върху борса, отиди и кой на уреката. Не могат да... Борсата ще задържи парите. Това ще не задържи биткоините или етерите. Много трудно са перат такива хакнати пари. И CoinDesk са написали иронично обаче в един Reddit пост от януари месец основателят на Виталик Бютерин е казал, че според него мостовете, които прехвърлят от един блокчейн върху друг блокчейн, няма са толкова много използвани, толкова много популярни в бъдещето, защото има твърде много рискове. Аз какво помня, не го покрих, но го причах, прочетах го, но викам, но окей, да, може и така да е. И някой имаше същата ли седе, беше не крос-чейн, ами мулти-чейн, нещо такова беше, имаше някакви мемета. И зато беше ли само под един месец по-късно и ти го хак за най-втория най-голям хак. Виталик гори мостове, виждам. Викат, как можеш си да кръстиш компанията Wormhole и да не очакваш нещата магически да изчезат? Наименуват се компанията Wormhole и хакера Hold My Beer. Дръж бирата, заемам се.
2022 година започва добре Асуана. О, ужас. Ей, това е проблема. Ей, това е проблема. Значи, какво става? Имаш етер мрежата и етер блокчейна с етер токена, нали? И те ги заключват и ги създават върху Соланата. И по този начин върху Солана блокчейна може да търгуваш примерно Солана къмто етер. Или там стейбъли по Солана мрежата срещу етер. Идеята е следната, че в момента то се създава от нищото върху Солана 120 000 етера. И ги прехвърля през моста от другата страна. И като ги получи върху етериум блокчейна, си ги стегля вече и бай е положението. Обаче, старите създадени етериум токени върху Солана мрежата, ми те си стоят. Нали? Представете си, някой легитимен потребител е прехвърлил от етериума върху Соланата негови етери токени. И те са му там. И той си ги има. И той си ги ползва. Обаче, той разчита на това, че може във всеки един момент да ги върне обратно, нали? Когато си поиска, може да ги върши от Солана обратно върху етер. Обаче не може, защото в момента моста, където той има капацитет, този мост. Колкото прехвърляш едната посока, толкова може да прехвърляш и другата посока. И хората са прехвърли в едната посока 120 000 етера. Обаче хакера ги прехвърля обратно. Нали? Така че в момента капацитета на прехвърляне в обратната посока е 0. Не можеш да прехвърляш. И реално всичките етер токени, които са върху Солана мрежата в момента, са необезпечени. Фалшиви са, буквално. Прозрачни са, празни са, кухи са. Не използвани върху етер мрежата. Те са шиткоин в момента. И това, което трябва да направят от Солана, е да изкупят етер токени, такава бройка, и да ги вкарат в моста. Нали? За да може да има капацитет за вадене обратно. Много кофти ситуация. И така, този вика, my worm just got flaccid.